Тази година шоуто е атакувано не само от чужденци. Цяла армия от рапъри ще гонят успеха на всяка цена. Той ли сме за? На лице е така нареченият Наско ефект. Баскетболистът от Варна направи невероятен фурор във втория сезон на X-Factor и сега много други искат да докажат, че хип-хопът ми е много по-добър от хип-хопа че. Тюфетите холандски ги има и в сандалски. Варна, майка, София, брат. Да, че нищо няма да кажем. Тук сме. X-Factor, разбери. По-добър от... не случайно повечето рапъри са варненци. Мечтите се сбъдват. Защото това е X-Factor! На абордаж към сцената! Аплодисменти за Стефани! Когато слънцето ме пече, вчера те видях, братле, беше с онова пиче. Слушаше това пътче по много клубове, вярвам, че можеше и много по-добре. За мен беше много зле. На мен ми беше скучно и беше безинтересно. Ще ти дам не. И от мен едно не. 4 пъти не. Запомни едно, хип-хоп